Определено се чувствам европейски граждани, но освен това се чувствам и български, и балкански, и източноевропейски, и почти средиземноморски. Смятам, че нагласите ми към обществото и възприятията ми за света съвпадат с идеалистичните виждания на Европейския съюз, в случая, че те се изпълняват. Напълно се чувствам европейка, обаче също се чувствам полякиня и също се чувствам гражданка на света. Ние сме родени на територията на този континент и дори ако щеш само по тази причина носим европейското в себе си. За мен света като цяло, не само Европа, е едно единно пространство и аз се чувствам дълбоко свързана с всички, в това число и с всички от Европа. Аз се чувствам европейка още откакто живях в Англия. Може би тогава го усетих още по-силно, въпреки че Англия в момента не е част от Европейския съюз, но тогава може би така го усетих по-силно. Това за мен значи, че мога да пътувам свободно между държавите. Имам една сигурност, която не ми се е налагало, може би, да използвам, но знам, че имам, че не дай си Боже, ако се разболея в някоя друга държава, ще може да ми се помогне. За съжаление не се чувствам европейски гражданин. България не успя да ме накара да се чувствам европейски гражданин. По всички програми, всички неща, които прави Европейския съюз за нас, да, ние ги чуваме по телевизията, да, правителството казва, че е направил нещо, не се чувствам европейски гражданин, за съжаление. Трудно е да се почувстваш европеец, когато на стената ти пише, че ще увиснеш на въжето. Така заварих стената си преди 2 седмици, когато пишеше Ивелина Паничарова, педал, ще увиснеш на въжето. Повода е гей инициативи, с които съм се занимавала. Преди се занимавах дейност гей активизъм. Сега смятам, че това дори не е гей активизъм, а просто съвестен гражданин. Сами реагирам на несправедливости. Организирахме протест, озаглавен Пловдив срещу омразата. Бяхме обредени от всички страни с мъже облечени в черно, които крещяха като обезумели. И трябваше да чакаме полиция и подкрепление, за да направим своите 300 крачки. Това в Европа през 2020 е нещо наистина плашещо и тъжно. Определено трябва да се има предвид, че прекалено агресивното налагане на някакви ценности, идеи и каквото щеш, то действително влиза под кожата на тези, които биват обучавани за това, но отблъсква хората, с които те ще взаимодействат. Виждаме го много чисто с ЛГБТ общността. Как хората, които се стараят по някакъв начин да им помогнат да се интегрират в обществото и така нататък, те действително се стараят, обаче те така са научени, че в един момент цялото нещо става прекалено агресивно за обикновения гражданин и той вместо да се опита да ги приеме тия хора и да ги разбере, става точно обратното. Обръща се срещу тях и казва: аз с тях нищо общо не искам да имам. Почти същото и с хората с увреждания, въпреки че не е толкова гласно. Много грубо се прави интеграцията на малцинствените групи, без да е вложена достатъчно мисъл. Трите неща, с които свързвам Европа, най-вече са свободното пътуване, европейските фондове и възможността за образование навсякъде в Европа. Асоциирам Европейския съюз с свободата, сигурността и стабилността. Adjectives that describe the EU best. It's diverse. It's inclusive. And I'd say has a lot of opportunities.
Най-големия плюс според мен е единния пазар на Европейския съюз, възможността да пътуваш, да работиш, да търгуваш свободно и да се установиш навсякъде. Унифицираните стандарти, растящата солидарност, за която добър пример е новата програма за възстановяване на държавите членки от COVID, посредством заеми и помощи от Европейския съюз, така наречения Recovery Fund. Няма как да не споменем, че Европейския съюз е може би най-успешният проект за установяване на мир и сигурност в историята на Европа. Да срещаш с нови хора от различни държави, това е много голям опит. В смисъл, ще знаеш повече неща, които само си гледала по филмите или по снимките. I think Europe should intervene in any possible way to preserve a better future for the young people because we cannot do anything without help. Трудно бих си представила и бих се върнала назад времето и да измисля нещо, което не ми харесва в насока развитие. Виждам основно позитивите и всеки ден разходейки се по улиците, аз виждам отстрани как се развиват бизнеси, как се развиват институции с благодарение на тази помощ на Европейския съюз. Като недостатък за моята държава виждам изтичането на човешки капитал под формата на млади кадри, търсещи по-добро образование и кариерно развитие в Европа. Друг недостатък е единната монетарна политика в еврозоната, която понякога води до ограничаване на възможността отделни държави да адресират икономическите проблеми, засягащи техните икономики и възможността да калибрират собствените си икономики понякога. Например, труда ни се цени много по-малко, отколкото на големите държави, а цените ни всъщност остават същите като техните. Нямаме загубили сме част от автономността си и малкият бизнес по-трудно се развива. Но повече са плюсовете. Като минус, присъствието в Европейския съюз вкарва културно и социално напрежение, което аз съм забелязал, че се усеща в много от местните популации, не само в България, но във всички държави. Много лично мое мнение е, че това културно напрежение може би даже стъпка, която е нужна към едно развитие, но е факт, че е там. Има безпокойствие, според мен. И във връзката с развиването на нови морални ценности. От гледна точка на бонуси, смятам, че участието в Европейския съюз е абсолютно блаженство за икономиката ни, ако няма как иначе да се изкаже. Самия факт, че навлиза и тази по-социална политика в България, смятам, че е много голям бонус, като се има предвид липсата ни на подкрепа за древни предприятия и древни социални инициативи. Europe supports young people in every possible way. They give funds for education, and there are all these Erasmus Plus programs like youth exchanges, trainings, placements, the European Solidarity Corps program that I'm a part of. Начинът, по който се разпределят европейските финансирания е доста проблематичен, особено в България, и това според мен не допринася да се стимулират иновациите, а по-скоро създава условия за корупция. За мен Европа трябва да упражнява достатъчно контрол върху институциите, до които пуска дадените средства. Тук идват едни пари за достъпна градска среда. Има стандарти, има наредби, има какво ли не, обаче фирмата си го прави както и кефне и след първия дъжд направеното е умряло. Което за мен лично не е проблем, защото аз съм планинар и мога да мина през всякакъв пресечен терен. Ама горките незрящи, дето не са ходили на планина, какво да правят? В България всеки има усещането, че европейските пари не стигат до гражданите, не се изразходват за интересите на гражданите, а просто се прибират от тук политически свързани кръгове. Има го също и момента, че ако не бяхме част от Европейския съюз и нямахме тези спирачки, всъщност, които това западно общество ни налага, и контрола, който може да се случи посредством него, тук корупцията, която в момента се шири, нямаме представа какви граници може да достигне.
Виждала съм го не веднъж, едни хора правят едни програми за едни други хора, без изобщо да знаят тези хора от какво имат нужда. Навсякъде Европа около нас, нали? Аз мисля, че прави страната ни по-добра заради това, но хората не го виждат това. Хората виждат един монолит, който е нашата политическа класа, с която е трудно да се ангажират. И според мен, за да бъдат по-активни хората на младите граждани, да бъдат по-активни, да се интересуват повече от Европа, тя трябва да бъде пред тях, да им се проявява директно. По отношение на човешки права, Европейския съюз е доста напред. Живяла съм в Щатите, може би половината си детство, може би 8 или 9 години. Там положението беше доста добре. И в Русия съм била по-малко, няколко месеца. Там нещата се случват някакси интуитивно. Не мисля, че са равни европейските граждани. Има стремеж за това, но генерално не смятам, че хората са равни заради начина, по който те възприемат света, заради начина, по който те самите се чувстват в света и успяват да наложат себе си. Това е до голяма степен свързано изначално не толкова с начина, по който хората биват третирани от другите, а по начина, по който те решават да третират себе си. Когато дойдох тук, за мен имах представа, че в Европа ще живее по-спокойно, колкото в моята държава. Там всичко е супер, всичко е много добре, колкото това е нормално, защото е моя държава, много ми харесва. Обаче нямаме свобода като една жена, който искаме да живеем нормално, да правим, смисъл, да развиваме себе си, не да правим каквото искаме, а да развиваме себе си, който там има много малко възможност за това нещо, най-вече за младите. I think it's impossible to think that every country within EU would be equal to its say, to its voice, because none of the countries are equal because of their geography and economy and everything. But I think that the bigger states within the EU should recognize the unity in a way, so that the less powerful countries would feel more integrated towards that. Because I know that as a resident in Bulgaria, I have faced a lot of challenges while living in Sweden, for example. Ако България напусне Европейския съюз, аз ще напусна България. Не бих искала България да напусне Европейския съюз. Не виждам смисъл в това аз да загубя тези плюсове, които ги имам в момента. Действително много неща, с които сме свикнали в момента, най-вече свободното придвижване, контактите ще бъдат доста по-ограничени. Няма да изчезнат напълно, но ще бъдат по-ограничени. По отношение на ценностите, една държава, ако не стимулира обществото си да изгражда такива ценности, няма такъв съюз на планетата, дето да може да я накара зорлен, да накара хората да уважават човешките права или да си пазят природата.
Според мен следващите 50 години това ще е един много наболял проблем, точно екологичните проблеми. Защото в крайна сметка ние малко взимаме планетата и ресурса, който тя ни дава за даденост. И в един момент ще имаме доста сериозен проблем с това нещо, така че ако има Европейски съюз след 50 години, неговата основна цел според мен трябва да е именно това. Наскоро всъщност беше внесена септември месец. Бяха внесени 1,5 милиона подписа всъщност за забрана на клетките в индустриалното животновъдство в Европейския съюз. И това е нещо, което всъщност е на дневен ред в момента. И доста евродепутати и политици в Брюксел са припознали темата и се опитват да се борят това нещо да се случи. Но обаче размера, за който става дума, това са 300 милиона животни и съответно всичките компании, които стоят зад това. Не се знае колко лесно ще се случи, но това мисля, че именно възможността Европейския съюз да промени съдбата на 300 милиона животни с едно решение. Това мисля, че е едно от най-големите доказателства за силата на Европейския съюз да подобри нещо в този свят. Смятам, че всяка държава би трябвало да може да стъпва на своите два крака и финансово, и юридически, и културно, да има собствена идентичност. И смятам, че единственият начин, по който може да имаме успешен колектив, е ако в него имаме все пак силно изразени индивидуални части, като държави и култури. Ако след 50 години ще имам деца, внуци и така нататък, следващите поколения, бих искала първоначално те да живеят в свободна Европа, от която нямат страх, в която си знаят своите ценности, обаче и разбират ценностите на други хора. Мечтата ми е да се работи все повече и повече към интеграция на Европейския съюз с страните, които го заобикалят и където идва най-големия поток от миграция. И на това не да се възпират чужди граждани да пресичат границите на Европейския съюз, а по-скоро да се оптимизира начинът, по който се приемат и се интегрират. След 50 години вече ще съм в пенсионна възраст, ако междувременно не увисна на въжето и ако нещо не се промени в тази насока с зачитането на ЛГБТ и хората и на човека като цяло. И бих искала да бъде една спокойна пенсионерка, европейка, която да не се притеснява да живее живота си, да прави ежедневните си неща, да бъда семейна, да се радвам на внуците си, т.е. да съм могла да имам и деца съвсем законно с партньорката си и да се радваме на спокойни старини. Представим си Европейския съюз с мене, заедно, след 50 години, да, надявам се да при следващото интервю да кажа, че се чувствам европеец и то пълноценен европеец. Когато се говори с бъдещето на Европейския съюз, много хора са крайно песимистични. Те го виждат да се разпадне не след 50 години, а след даже много по-скоро. Аз лично мисля, че това е просто някаква пропаганда, нали? След 50 години си представям, че ще сме постигнали по-голяма осъзнатост. Смятам, че вървим в тази посока и виждам как все повече се замисляме за резултатите и последствията от действията си. И бих била много щастлива да видя как Европейския съюз образова и подкрепя тази култура на по-малко консуматорство, повече осъзнатост в насока природа, по-малко щети и като цяло повече чистота на мисълта. Да. Въпреки че съм много млада, обаче винаги съм гледала филмите от много години назад, който на мен ми харесва живота както са живели преди. В смисъл много леко, много спокойно, не като сега, че имаш много и стрес, какво да правиш, откъде да намериш добра работа, за да имаш къща, да имаш кола, да имаш всичко, което искаш. Веднъж искаш всичко. Както и чувам от майка ми и баща ми, живота тогава беше по-лесно и по-приятно и с повече милост, любов, не както е сега. На мен много ми се иска да живея, да съм тогава, смисъл да живея до тогава, което е невъзможно, обаче за бъдеще мисля, че мечта е, че Европа дано да стане нещо като
хората да могат да живеят нормално, а не само да тичат, да искат, смисъл да тичат за мечтите си, а да е по-спокойно и с повече любов, милост, за да може да живеят по-човешки живот, отколкото като машин сега живееме.